Здравейте, приятели на астрологията! Тази неделя, 10 март в 11 часа от 20 градус на знака Риби, посрещнахме началото на новия лунен месец. Това новолуние е особено знаково и силно, освен заради съвпада с владетеля на кармата и ограниченията Сатурн, също в Риби, и поради това, че дава енергийният старт на първия коридор на затъмненията за 2024 година. В рамките на този лунен цикъл на 25 март ще се случи първото лунно затъмнение за годината в областта на взаимоотношенията Овен-Везни. Това ще доведе до особено нагнетяване в междуличностната комуникация и общуване в личен и социален план и ще осигури среда за редица противоречия и разминавания в вижданията. Зародишът на енергията, който постави това новолуние, ще достигне до някакви явни и крайни резултати най-осезаемо в дните преди 25 март. Риби е последният знак от астрологичното колело, завършек на целия път. Мястото, където се изплащат кармични дела и където всичко има някакъв скрит и таен характер. Ето защо много неща през март ще останат скрити за масовата публика. В личен план през тази седмица е добре да отделим време за духовни практики, като медитация, йога, техники за дишане или някакви форми на спорт, свързан с събавления, като танци, например. Прекрасно време за засаждане на растения и градинарство. Природата започва да се възражда. На 20 март Слънцето ще навлезе в знака Овен и по този начин ще постави началото на новата астрологична година. Но до тогава е добре да сме се освободили от всичко, което не искаме да пренесем в разгръщането на новия слънчев цикъл. Затова може да разчистите дома си, гардероба и ненужни вещи, стари нагласи, които сте осъзнали, че не ви помагат, взаимоотношения, които не са градивни, нездравословни навици и така нататък. Направете си списък на нещата, които не ви харесват и срещу всяко едно нещо от него напишете какво искате да направите, за да го промените. И действайте. Животът минава така или иначе. Неделният ден, 10 март, побра още едно небесно събитие, а именно преминаването на Меркурий в Овен. Този престой на бързоногата планета ще бъде особено дълъг и до 16 май 2024 година. Всеки знак от зодиака ще работи по някакъв начин върху темите на знака Овен. А именно, преразглеждане на нагласи по отношение на лични желания, инициативност, лидерски качества, отстояване на позиции на аза по отношение на значимите други в живота ни, промени в личността. Този дълъг период на Меркурий в знака се случва поради очаквания му ретрограден период почти през целия месец април 2024. В синхрон с второто затъмнение в Овен за годината и като фон на коридорът на затъмненията като цяло. Ето защо след цялата турбулентност на март и април, реално нова енергия за промени и нова вибрация осезаемо ще се усети от 1 май 2024 година, когато и заложеното от затъмненията ще започне да се разгръща свободно и ще се видят истински действия в посока нещо различно. А сега по-конкретно за тази седмица. Понеделник започваме седмицата с Луна в Овен. Огнената енергия ще поддържа импулса за преследване на лични цели и ще ни осигури повече вибрация за активно управление на процесите в живота ни до сряда. Вторник в часовете около 13 часа усещаме прилив на енергия и малки възможности се разкриват за нас. От 13 часа и 8 минути до 2 часа и 28 минути през нощта на 13 март светилото остава без курс, време в което да не подписваме важни документи и да не стартираме нови начинания. Вторник планетата на любовта, финансите и красотата Венера навлиза в Риби, за да даде един палец нагоре за повече забавления, срещи и комуникация. До 5 април това разположение на планетата ще подкрепи всички ангажирани с духовни учения, езотерични професии, писане, рисуване, музика, сценични изяви и създаване на красиви произведения. Музата каца на рамото ни и е време да я влеем по рибешки в нещо съзидателно. През този период романтичната любов излиза на преден план и сме склонни да идеализираме партньора. Добре е да внимаваме за измами в личните отношения. Алкохолът може да бъде противопоказен, хубаво е да не прекаляваме. Сряда Луната навлиза в Телец, където се чувства особено балансирана и ни осигурява една по-голяма устойчивост в емоционалните реакции и известно спокойствие до петък.
Добри дни за готварски курсове и гурме изненади, като е добре да внимаваме с количествата все пак. Желанието за придобивки се засилва и може да се наградим с нова ценна такава. Като и тук е добре да съблюдаваме баланс и да не изпадаме в крайности. В сряда вечерта около 21 добро време за общуване с родители или други авторитети. Четвъртък на обяд, неочаквана изненада изгрява на хоризонта. Вечерта около 18 са възможни някакви дребни аварии и блокажи в заплануваното, които изискват да вложим допълнителна енергия. А около 20 се чувстваме в силите си и сме център на вниманието. Общуваме с любими хора и ни е добре. Петък в първите часове светилото навлиза в пъргавия свят на Близнаци и до неделя ще придаде повече пъстрота и разнообразие в дните ни. Ранното утро стартира с прекрасен аспект на силата, който ни носи добро усещане за собствените ни качества и думата ни се чува. На обяд дребни спънки, свързани с работа или близки хора, изискват от нас повече внимание и дисциплинираност. Събота денят няма активиращи аспекти. Време за повече лежерност и почивка. Неделя в ранното утро, около 6, е добре да внимаваме да не ни хвърлят прах в очите, така да се каже, и да се опитат да ни вкарат заблуда. Не виждаме нещата ясно и светилото остава без курс до 11:40 на обяд. Ето защо е добре да не вземаме важни решения в този период. В 11:40 луната навлиза в собствения си знак, Рак, и осигурява един уютен домашен климат в последния ден от седмицата. През цялата неделя властва аспект на Слънцето с Нептун в Риби, който ни кара да сложим розовите очила и да виждаме нещата от по-светлата им страна. Добро време за творчество и забавления. Разкошна седмица, мили мои!